Това ще бъде трагично. И то принтера, братче, котушка и той. Добре, аз съм о не, телефона ти. Как ти дзира този принтер, казвам ти. Като земетресение пълно става. Това силно вече не свети, а? Не, аз го припалвам. За да видиш какво се случва, е. Тук малко кофти. Нищо не. Добре. О, не. Не смогнах да му... Защо го държиш на обратно на мога? Защото така е. Не мога ли го завъртиш просто с... Не. Чакай, не е тая. Чак по-клип е безумен става. Значи, какво така да го завърта? Не бе, човек, просто ти го гледаш отгоре. То трябва да е така. Да. Ти го гледаш просто по негов брат и аз... Аз си го завъртаме така Еми, да ви. добре, И то като се изключи и се обръща наопак. И смисъл, как... и се обръща като си е... Така, сега тук тия. То принтер направо ми е маленък. За 3, 4. Дали си е добре кадъра? Да, бе. Добре. Аре, какво става? Не го запиша. Не, аз съм много кюръв, не виждам. Да, верно нещо си по-зле си станал. Да. Това синьото не се окаже кондензатор после. Не, всичко не. Всичко не. Еми гасне. Чакай. Направи го да не се гаси на 15 секунди, а на 5 минути примерно.
Добре, поне не е толкова зле. На ти го са едно 10 минути. Останаха само две работи се пойнат, след като ги пойнат тия тук работи. А като направиш триъгълник, Какъв тръгваме? ами тук нещо майсториш, гледам. Замасяваш. Ньо. Замасяваме. Просто те трябва да са заедно. Това не е ли някаква маса за да Не, не. Това отива тук при този кондензатор. Чакай първо да го запоя. Да не ми излети. Добре. Сега тази пръчката остана и са готови. А не сме, че трябва да се режат там тупоти. Чакай, не съм слушал така. Той има ли в кутията место тия така да седат издупени нагоре, бе? Има споко, знаеш колко много достойни. Готово. Ще е готово и сега ги резнем. Добре, значи да спирам. Чакай да ги резнем. Ето това. Не, за да се види после крайен, защото ще го покажем на камерата крайен резултат. Не, чакай, не е всъщност крайен резултат. Трябва да запоим тия. Ние забравихме. Чакай, не са къде са пълнати тия. Така, значи... На мен идеята за тази камера беше да си купа някаква поставка и да я слагаме така отгоре и като правя нещо да е под мене, а не такова странично. Така, значи... Звука е... Звука е тука. Това е звука. Аз по-май трябваше. Това задължително ще трябва да сложи схемата. Да, бе, естествено, просто се да се покаже кое къде е. Добре, че загрява за 5 секунди. Така, значи звука ще е ето това. Нищо се не вижда от ръката ти така. Така. И видеото е на това тук, цялата тая маса, дето му викаш ти. Аз мислих, че е маса. Не, това е видеото. Масата е някъде вече, където ти падне.
легално и масата вече някъде по платката. Каза ли е? Да, бе. Масата ти кажа... тук ще направим. Това. Изглежда много масто. Мога да направиш един обход с нички, не да спири, просто мога да го покажеш, да се покаже така на камерата. Да се видят и чинчовете. Аз си му изгубил влокус от всякъде. Сега съм. Чакай да ги горе така.